до разорения търговец, когато всички изоставили. Пишеш, че си пропаднал. Твоите приятели са те изоставили. Едни извръщат глава от теб, други ти се подиграват. Само вярата в Бога те крепи, да не поудееш или да не извършиш зло над себе си. Пропаднало е състоянието ти. Не си пропаднал ти. Пропаднал търговец не означава пропаднал човек. Богатството не се е родило с теб. То се е прилепило към теб по житейския ти път, а в края на живота трябва да се отлепи от всеки го. Но то се е отлепило от теб преди свършека на твоя живот и това те огорчава. Точно това обаче за мнозина се е оказало най-голямо щастие, защото отървавайки се от гнилото земно богатство, те са имали достатъчно време да обогатят душата си с Бога. За онези пък, които свалят от себе си самара на богатството заедно с самара на тялото, може да бъде късно за всичко и всичко да бъде изгубено. Пишеш, че си работил почтенно, но за почтенността е обещана вечна, а не временна награда. От почтен труд човек може да забогатее, а може и да осиромашее. Но както богатството не прави почтения човек в по-голяма степен, така и сиромашията не го прави по-малко човек. Който мисли по друг начин, той не живее в ерата на християнството, а в старата езическа ера, в която ценността на човека се е измервала по тежестта на неговата кесия. Христос за това и се е оставил да бъде разпънат на Голгота, за да унищожи това варварско мерило между хората и да постави друго, духовно и морално. Според Христовото мерило, онова, което съставлява неизменната ценност на човека, нито се увеличава от богатството, нито намалява от бедността. Приливите и отливите на тази неизменна ценност, която не слиза с тялото в гроба, зависят от силната или по-слаба любов към Божия закон. Това, че приятелите ти са те изоставили в неволята и сега или извръщат глава от тебе, или открито ти се присмиват, наистина причинява болка. Но то е само ново потвърждение на прастария човешки опит. Когато разпъваха на кръста Господа Христос, къде бяха онези, които искаха да го направят цар, и онези, които му викаха Осанна? Нямаше ни един. Под кръста стояха само равнодушни люде и хулители. Римските легионери с досада се прозяваха, а юдейските кучета злорадо лаеха. Радвай се, че капчицата твоя горчивина прилича на морето от горчилка на разпънатия Господ. Добре е, че държиш вярата Божия и тя теб ще държи в тези тегобни дни, които ще отминат като мъгла. Виж, човек държи в ръката си бастун, а бастунът го поддържа по стръмнината. Някои хора носят бастуна като украшение, а други, за да им помага по трудните пътища. Вярата в Бога и краси човека и му помага. Докато си бил заможен, тя е била твое украшение, а сега е станала за теб непоколебима опора. Нейното лице е по-светло, когато служи и помага, отколкото когато само краси. Да не поудееш, казваш. Не се страхувай. Малцина са онези, които са полудели от бедност, а много, твърде много от богатство. Пишеш също, че се страхуваш да не извършиш зло над себе си. За самоубийство ли мислиш? Ето това би било пир за дявола. Това означава да тръгнеш не след волята Божия, нито след своята воля, а да тръгнеш след волята на сатаната. Въжето около врата и вечният живот е изгубен.
Наистина, при внезапния и нежелан обрат на твоя живот, нищо друго не може да те подкрепи и опази, освен живата вяра в живия Бог, който взима и дава, дава и взима, изпитвайки нашата вяра и нашата любов. Неверниците се спускат с Юда в потока, за да се обесят, а душите с юнашка вяра се изкачват на Голгота, за да изпият горчивата чаша и да възкръснат. Бог нека ти е на помощ.